Иску 10 глава. Виждаме, че действащото лице е Бог и Той дава нареждане какво да се прави, как да се върши и какви наказания ще идва. И Моисей научава нова заповед, получава я. Като Бог му казва, че той е закровил сърцето му, а целта на това закровяване, тези неща, които Бог върши, да се разказват на едното поколение, да знаят какво Бог е вършил за тях в Египет. На синовете и на дъщерите, на внуците и на идващите поколения. Това е заповедта, Господ казва, за да разказваш в ушите на сина си и на внука си това, що направих в Египет. И това припомня след това във Второзаконие. Мойсей като дава нареждане, но не виждаме, че израелите са спазвали това нареждане. Особено псалмопевецът в много от псалмите, от 77, 78, 105, 106, 114, 135, 136 се разказват за това, което Бог е извършил. Дори в един псалом почти всички тези напасти, които Бог е нанесъл в Египет, ги споменава псалмопевецът. Но най-характерното за нас е това в 78 псалом, аз се го почета, ние виждаме защо е всичко това. В 78 псалом от 3 стих ни се казва това, което чухме и научихме от нашите бащи. Значи е разправила онова, което Бог е заповедала. Което чухме, научихме. Бащите ни разказаха. Няма да го скрием от чедата им в видното поколение, но ще подвестваме хвалите на Господа, Неговата сила и чудесните дела, които извърши, защото Той постави изявление в Якове и положи закон в Израиле, за който заповядва на бащите ни да ги възвестяват на чедата си, за да ги знае едното поколение, децата, които щяха да се родят, които да настанат и да ги разказват на своите чеда. Именно за това е, което Бог извърши, Той иска да го знаят следващите поколения. В един от псалмите, аз съм го запомнил още от баща ми, защото той някой път, като болеше вечер молитва, той знаеше много псалми на Исус и спа. Спомня си за старовременните дни, размишляваме за делата на Твоите ръце. Това е от един от псалмите. Именно това е, което Бог иска и заповядва именно това на Моисей. Тези неща, които ги върши, и ти ги знаеш, и народът да ги помни и да ги разказва. И тогава, след като казва това Бог на Моисей, кажи на Арон и да влизате заедно при фараона и му кажи така говори Господ Бог на евреите. До кога ще упорстваш? До кога ще се съпротивляваш? Пусни людите, а ако откажеш, утре ще докарам свекълци. Язвата от скакълците е много по-различна. Не, това не са обикновени скакълци. Обикновено скакълците са на полето. Но тук Бог казва, в къщите, в стаите, всичко ще се изпълни скакълци. И ще поедат всичко наред. Това са необикновени, но скакълците, чрез прочите, се смятат за Божие наказание. Така описва пророк Йоил за това наказание, като Бог дава върху народа скакълци, които изпояждат всичко. Също за тези скакълци споменава пророк Амос, но той се моли, като Бог му казва, че ще докара скакълци върху Израиля, а Бог се моли да ги, Амос се моли Бог да отмени това наказание. И тези скакълци изпояждат всичко. И когато
се явяват скакалците и действат, тогава слугите на фараон, тези придворни и тези магиосници и други казват: пусни този народ. До кога ще бъде примката този човек? Не знаеш ли, още ли не си разбрал, че Египет погина? Значи всяко едно непослушание и бунт против Бога води до разрушаване. Египет погина. И тогава фараон се съгласява и извика Мойсей и Аарон да се молят. Тогава фараон признава: идете, казва, послужете на вашия Бог. И той дава тук, той е трети компромис. Ама кой ще отивате? Идете, казва, на вашия Бог, но кои ще отидат? А Мойсей казва: ми всички ще отидем. Всички ще отидем. И жени, децата ни, жените ни, всичко. Синовете ни, дъщерите ни. А тогава фараон ми рече: не така. Аз ще ви пусна само вас, мъжете. Но други няма. Вие искате да служите на Бога. И това практиката е в тези етнически народи, е, че само мъжете участват в тези жертвоприношения. И това не ви звучи малко съвременно? Кой ви пречи? Ти си служи, ти си вярвай, ама защо ще принуждаваш и жената си, и децата си? Ти прави каквото си искаш, ама те са свободни хора. Трябва да пораснат, те да решават нещата. Я си спомням един случай тук в църквата. Разведах неделния, имаше тогава неделно училище. Не сега групи, като раздвижават. Се събираха всички. Един беше руснак от тези емигрирали на времето още. И той беше поддръжник на това възрастно хръщение, че не трябва да се принуждава децата, не трябва да ги кръщаваме, защото трябва да станат на възраст, да взимат решение. И аз му отказах: еми защо ще ги оставяме в света да растат, па след това, че се мъчим да ги връщаме, да се кръстят, ми няма да ги пускам, ще си ги водим заедно с нас църквата. Така че това е, което фараон предлага: беди си, бе, отивайте да служите там, което ще те правите, но жените и децата тук ще останат всичко тук. И понеже Мойсей настоява, че всичко трябва да има, той ги изгонва. Вие това поискахте, казва, и той изпъде ги от фараоновото присъствие. И тогава Господ дава ново нареждание. Скакалците покриват всичко, унищожават всичко. И тогава фараон се принуждава, казва: сбърках пак. Сбърках. Помоли се Бог да подигне, да премахне скакалците. И тук ние виждаме, че в това действие е суверената власт на Бога. Той владее всичко. За да дойдат скакалците, духа източен вятър. А това рече, че от морето всичко произвежда тези скакалците нахлуват. А за прогонването Бога западен вятър. От запад ги праща отново в морето и всичко се очиства. Е, добре. И фараон вика: няма да отивате. Отдъхна, няма да отивате пак. И като няма да отидем, Бог заобщава, че той е този, който действа и закоревява сърцата, и тогава му
дава нареждания. Но той казва, че той е закровил сърцето на фараон. Макар че се моли Бог да премахне скакалците, да премахне тази смърт, но като настъпва подобрение на положението, въпреки казва, че втори път е съгрешил пред Бога, пак не го послушва. И тогава това сърце се закоровява още повече. И Бог праща едно последно наказание. Мрак. Но така вика, че ще може да се пипа. Такова сгъстено отношение прави Бог, сгъстява тъмнината и казва, от тази тъмнина Израиля няма да пострада. Само египтяните. И трябва три дни. Никой не мърда, той не знае къде да върне. Че то всичко обърнато в мрак. И тогава, при това положение, което се намират, фараон отново вика Моисей и Арон и пак се моли Бог да освободи от това наказание и им предлага още един компромис. Това е четвъртия компромис. Искате да отивате? Добре. И децата, и жените, но добитъкът да остане тук. Добитъкът да остане, а ви се отивате. Обаче заповедта на Бога е тридневен път построите всичко. Моисей каза и копито няма да остане. Всичко трябва да иде. Ние не знаем какво ще принасяме на Бога. Фараон каза, добре, ама говедата тук да останат. В наше време как ще звучи това компромис? Ма вие общувате с хората, имате делови връзки, взимане, даване, търговски отношения, как ще зарежете всичко това? Може да си вярвате, може всичко, ама трябва да общувате с хората, да се съобразявате с техните желания. Обаче Бог иска съвършено напускане грехът. Това е символът на Египет, грехът. Щом пътуваш за храна, за небето, грехът не трябва да те спита абсолютно с нищо. Именно това е пожеланието и желанието на апостол Павел, там казва посланието към евреите. Грехът, който лесно ни сплита. Именно това е светът иска, да бъдем сплетени в грехът. Да вярваме, да общуваме с тях, да се съобразяваме с техните искания, защото имаме взимане и даване с тях. Отношенията трябва да бъдат добре. В наше време се малко вярва. Какво? Да бъдем толерантни. Ние сме на релативизъм. Ми той си вер, той си има истина, но аз трябва да се съобразявам с неговата истина. Да съм толерантен. Един наш писател, той е Стоян Ватраси, казва, няма толерантност между злото и доброто. Толерантност няма. Господ не иска да имаме нищо общо с злото, с грехът. Тридневен път напускане, съвършено грехът. И тогава Моисей настоява, обаче ти трябва да пуснеш ръцете ни жертвите, се изгаряне, за да пожертваме. И какво казва? Не ще остане подирени нито копито, защото тех трябва да вземем за жертва на нашия Бог. И в този момент казва Господ, закорови сърцето на фараон.
Той отказва да ги пусне, вика, махай се, не искам да те виждаме. Ако видиш лицето ми, ще умреш. Това е като една, фисетърът прави като една като иронично, защото сега бяха в мрак, не можеха да се виждат. И се вика, ако ми видиш лицето, няма да останеш жив. И тогава Моисей каза, добре, няма да остане, така да бъде, щом не искаш да се виждаме, няма да се виждаме вече. И така, битката към своя край. До тук Бог действаше около семействата, около човеците. Наказанията бяха за говедата, наказанията бяха за всичко това, което притежават египтяните. И до тук резултат, както казваме, нулев, няма. И Господ именно внушава на Моисей това, няма да ме виждаш вече. Щом не искаш да се виждаме, няма да ме виждаш вече. И от тук какво заключаваме? Че действащото лице е Бог. Моисей Арион са инструмент, който Бог използва. Той дава абсолютно всички нареждания, иска да се изпълняват, но същевременно преди да нанесе наказание, предупреждава, че това ще бъде и така ще и са последствията. Обаче, ако не слушаш, ще си носиш последствията. И второто нещо, което трябва да запомня, никакви компромиси с грехът. Бог не иска. Никакви компромиси. Така да не се съобразяваме с нашия свят, защото много, за голямо съжаление, са християни, ама ние живеем в този свят, като трябва да се съобразяваме с хората. Няма съобразяване с грехът. Ние живеем в този свят, и Христос казва, не се от светът. А това ще рече, не от светът, а не изпълняваме никакви нареждания и изисквания от този свят, който е в грехът. Светът в Божието Слово има три значения. Едното е всичко това, което Бог е сътворил. Това е светът. Именно светът е цялото човечество. Това е светът. И именно Христос казва, че Бог даде изпрати Сина да спаси, че Бог толкова възлюби човечеството. Светът, че даде Сина си. Другото е този свят. И именно управляван по принципите на Сатана. Това е грехът. Светът в грехът. Това е светското в този свят. Грехът. Принципите на грехът се ръководят и действат чрез внушенията и действията на Сатана. И затова Словото казва, не се съобразявай със света. Светът живее в грех и живее по принципите на грехът. Ние нямаме нищо общо. И затова казва, аз не съм от този свят. Този свят е в грехът, изпълнява принципите на грехът, но аз не съм от него. А същото ми казва и за християните. И те не са от света. Значи не сме в грехът. И затова никакви компромиси със светът. Светът е в грехът, ние не можем да общуваме с по тези принципи, като те се общуват. И това може, и това може, така трябва, не трябва да се образяваме. Така живот, това е на животът ни. Но това не е животът. Някой казва, това е човекът, но това не е човекът, който Бог е създал. Това е човекът на греха. Това е голямата разлика. Ние казваме, няма тъмното, човещина ли, какво да правим? Слушай ли го този израз, човещина ли, какво да правиш? Това е човещината на грехът. Но ние сме и вън този грех, не можем да вършим тези неща. Именно тези примамки даваше Сатана чрез Фараона. До накрая, нямам нищо в тук. Отивате при нашите жертви, ама ти трябва да се съобразявате. Никакво общо с грехът. Бог казва, тридневен път пустинята. Съвършено оставане
грехът. Бог да ни благослови да внимаваме в тези предупреждения, защото ако не изпълняваме, не внимаваме в предупрежденията и не изпълняваме онова, което Бог нужда, ще си носим последствията. Ние виждаме това в живота на фараона и на египтяните. Въпреки предупрежденията, той не внимава и последствията се върят. Бог да ни благослови.